Добър вечер, скъпи зрители на Българска национална телевизия СКАТ и на седмичното, подчертавам, експертно политическо предаване край Босфора. Днес, 19 февруари. С съгласието на екипа правя един предварителен анонс за предаването на 26 февруари, след една седмица. Тогава президента на Турция Ердоган прави кръгла 70 годишнина. Той е роден 1954 година. Но за всички интересни моменти около честването на юбилея на Ердоган ще говорим, ще коментираме не следващия път, а последващия път, мисля, че се пада 4 март. Тогава ще имаме повече материал, повече информация, повече впечатления. А сега пристъпваме направо към най-горещата тема, която от 6 дни вълнува цяла Турция, но непонятно за мен или по-точно много разбираемо, доколкото аз имам поглед и колегите, няма никакъв отзвук в България за страшна, незапомнена химическа, екологична катастрофа в източна Турция, в района на град Ерзинджан. Огромно свлачище или срутване засипа комплекса Анаголт до село Чоплер. А чоп на турски значи боклук, отпадък, ирония на съдбата или предсказание на съдбата, дълго очаквано. 9 работници само, за голямо щастие, късмет, са затрупани от засипалата ги земна маса, която е складирана там след обработка с силно отровния химикал цианид. Това са соли на силиновата киселина или циановодородната киселина, натриеви, калиеви и други. Един доскоро широко използван метод за извличане на златото от породата, изтрупване на боклука от работене ето там и повече от 15 милиона тона замърсена пръст, почва, затрупа целия комплекс и достигна, чуйте добре, до коритото на река Ефрат. Последиците от това страшно химическо замърсяване те първа ще дават своя резултат върху флората, фауната и къде ли още не. Но започвам с онзи момент, когато на 13 февруари Ердоган, заедно с неговата емине, бяха на посещение в Абу Даби, Дубай, Обединените арабски емирства, за световната конференция на тема правителствата на бъдещето. Виждате тук незаменимата двойка Емине Ердоган и нейния фаворит, сегашният кандидат за кмет на Истанбул, на Цариград, Мурат Курум, в когото тя вижда, драги зрители, това е синдрома на Зигмунд Фройд. В негово лице тя вижда своя съпруг на млади години.
приликата също е показателна. И това наделя при номинирането на този политически смешник Палячо за кандидат кмет на Цариград. Може ли режисьора, който много добре познава видеята и покритията, да ни завърти онова видео от речта на майката на планетата, авторката на великия проект «Свят без отпадъци» Сафър Атък на турски. Затова ви говорих много пъти по повод кандидатурата на Мурат Курум. Тя произнася своето слово на специална конференция, посветена на чистотата на природата, на климата и посочва като водещ пример за света примера на Турция. Турция без отпадъци, без замърсяване, без екологични бедствия. Часът е 14:30 след обяд на 13 февруари, вторник. Точно в този момент става екологичната катастрофа в района на град Ерзинджан, в източен Анадол. Какво говори мадам тука? Тази световна среща е посветена на въпроса какъв хоризонт до 2045 година трябва да си поставят като цел световните правителства. Каква посока да дадем на бъдещето развитие на човечеството? Тук сме заедно с представители на международни организации, на президентства, на правителства, на екологични организации, за да определим бъдещето на един свят, на нашата планета, изчистена от всякакви замърсители, застрашаващи живота на планетата. Прекрасни думи на мадам Емине. Аз поделих с моите колеги тук и с участниците на тази инициатива нашата визия за едно устойчиво, стабилно развитие на Турция в предстоящия период до 2045 година. Преди всичко, с изпълнението, ги запознах, на националния проект Сафър Атък. Турция без замърсяване и без отпадъци. Нула отпадъци. Насочен моя проект, предназначен да спасим за бъдещите поколения завещания ни живот на планетата и повърхността на Земята, която е обща за всички и ние носим отговорност за нейното опазване. Подкрепяме и ще продължим да подкрепяме всички усилия и предложения за съхранение на условията за живот на обитателите на Земята, за опазване на околната среда. Щастлива съм, че движението Свят без отпадъци, Сафър Атък, прерасна в световен проект, одобрен от ООН, възприет от цялата световна общност. В ООН беше създаден Световен консултативен съвет нулеви отпадъци за свят без замърсители. Аз бях избрана за ръководител на този съвет за популяризиране и разпространение на нашия челен опит
и модел за свят без отпадъци. 105 държави подкрепиха нашето, моето предложение за обявяване на 30 март като Международен ден на света без отпадъци. Амин. Драги зрители, какво всъщност се случи в 2:30 след обяд на 13-ти, докато мадам Емине украсяваше и възхваляваше своя световен проект за чиста природа, Сифър Атък, официално за изчезнали под тези милиони кубически метра отработена почва след химическата флотация с цианиди на златото от общо 667 души персонал, който е бил дежурен на смяна. Както винаги в подобни случаи, отговорните турски фактори побързаха да съобщат, че няма нищо страшно, защото предварително били взети всички превантивни мерки за недопускане на химическо замърсяване на околната среда. Пита се тогава в задачата, защо властите издадоха забрана за всякакъв достъп на външни лица, като казвам външни лица, имам предвид депутати, разследващи журналисти, еколози, експерти, химици, минни инженери. Периметъра е с радиус 3 км от мястото на инцидента. А тук виждате една прекрасна карикатура. Вляво работниците отнасят ковчези с трупове, а вдясно камарилата в двореца Бештепе на Ердоган, на Мурат Курум, на Бинали Елдарам, после ще ви кажа защо споменавам името на бившия министър-председател и бивш председател на турския парламент, който е нагазил с двата крака в тая химическа мръсотия, Бинали Елдарам. Да, те носят цялата отговорност за това нещастие, за този геноцид, наречен химически Чернобил, драги зрители. Не аз съм автор на това определение. Това го казват десетки турски разследващи журналисти, инженер-химици и металурзи. Продължавам по-нататък. Оператор на въпросния рудник за добив на злато е един консорциум, joint venture, от една американска, една канадска и една турска фирма. Като канадско-американското участие е 80%, а турското 20%. Разбира се, когато колата се обърне, всички се връщат назад да видят къде е първопричината и всеки се бие в гърдите, че е предупреждавал за идващата катастрофа. Ето момент от срутването, драги зрители. Уникални кадри. Защо в нашите медии, питам аз, и дума не обелиха
ако беше в Гърция станало това, в Италия или в Испания, от сутрин до вечер щяха да ни занимават. А, видяхте го, красавеца, Берат Албайрак, зетчето, едно от зетчетата на любимото семейство. Бивш министър на енергетиката, Сладур, ами той също носи съдебна отговорност за периода, когато е бил министър. Всички са купени и са си затваряли очите пред констатираните факти за груби нарушения, за издадени разрешения, драги зрители. Първо, за увеличаване площа на експлоатационната част и второ, за увеличаване производствения капацитет на комплекса. Тук съм си записал подробности, които мога да ви цитирам до утре сутринта. Същия политически клоун, любимеца на Еминето, Мурат Курум, слага подписа си. Тук прекъсвам за малко, драги зрители, шапка свалям на турските разследващи журналисти. Ето е политическата карикатура на този невъзмъжал, инфантилен кандидат за кмет. Знаете ли какво предизвикаха тези кадри? Той прави среща с избирателите, храни ги, пои ги и вика, ще гласувате за мен, защото ще гладуват. А играе и футбол като своя началник Ердоган. В негово лице за това Еминето вижда Ердоган на млади години. А това са кадри от официалното представяне на този политически паляч. Инфантил. Той, ето тук, оригинални документи, драги зрители. Това е човека, който преди 3 години и половина стана автор на указа за така наречената строителна амнистия Имар Аф или Имар Бараша на турски. Ето резултата от капацитета умствения на този палячо. 52 000 загинали от земетресението, собственици на жилища, незаконни и построени против всякакви стандарти и изисквания на жилищното строителство, бяха погребани заради това, че бяха узаконени тези опасни блокове жилищни. Ето го виновника, убиец на 50 000 души. Да не говорим още, че той нарежда на подчинения му, Еджер се казваше, директор на управлението за оценка и контрол на докладите ВОС. Това е въздействие на околната среда. И така им дават разрешение за увеличаване производствения капацитет и повърхността на мината, терена, експлоатационния терен. А тук виждате уникално. Това е Бинали Йылдырым, за който ви казах. Втория човек след Ердоган до преди няколко години в партийната иерархия. Тук той провежда среща с протестиращи представители на гражданското общество от района на село Чаплер. Бокуци. Бокук. Стана Бокук наистина. И той им казва, с две думи ви цитирам, няма да ви превеждам неговото слово. Благодарение на тази златна мина, живота във вашето село дръпна напред. Вие имате сега висок стандарт на живота. Плашат ви с катастрофи, с химикали, с цианиди. Ами, драги, вика, мои гости, заради Балхата няма да горим юргана. Проектът продължава въпреки
черната пропаганда, казва Бинали Елдарам. И сега го гонят. Ето го това решение, подписано от този завоз на Мурат Курум. Заповедта, с която се разрешават всички искания на фирмата оператор за увеличаване на производството на злато. Купени са, драги зрители, жителите на селото. Това са документи, други имаме нататък, където фирмата Анаголд с Чалък холдинг, участник, а Чалък там беше изпълнителен директор, самия, така задръжте малко, Берат Албайрак, зетчето на фамилията Ердоган. Престъпници, драги зрители, мафиоти, това е. А тук отзад гледа с умиление самия Бинали Елдарам, как представител на фирмата Анаголд, оператора на рудника, дарява 13 милиона турски лири на университета Бинали Елдарам. С това, драги зрители, приключвам, защото, казах ви, има още толкова потресаващи безобразия да ви говоря. Времето свърши. 10 минути прекъсване. Продължаваме по-нататък с втората част.